И така сега, уважаеми зрители, ще ви представим първият български автор, спечелил международният поетичен конкурс, забележи Мария, с интересното име Мили Дуели. Тя се казва Божана Славкова и е само на 19 години и се пребори за първото място, като отвя конкуренцията, която е внушителна от над 700 автори. Повече за големият успех ще ни каже сега талантливата авторка, която вече при нас в студиото. Здравейте, казваме на Божана Славкова. Да ни разкажете сега повече за този успех, как се стигна до този конкурс и до тази първа награда. Аз така винаги с самочувствие съм участвала в конкурси, не че очаквам нещо после накрая. И ми се стори интересен този конкурс. Показва се много повече, че така голям и международен, но се оказа много по-голям даже отколкото очаквах. Имаше автори от 104 страни тази година, 711 автора, много силно участие на България. До последния кръг български... Значи, последния кръг, понеже имаше супер много кръгове, последния кръг бяхме останали само 50 автора и трима от тях бяхме българи, което нито една друга страна нямаше толкова много автори останали. Така че победата чувствам, че е и българска, не само моя. Как създадохте стихотворението «Дървото с некролозите», което впечатли и с думите си, но и с визуалното си представяне? Вие направихте и филм към стихотворението. Да, един от кръговете, понеже конкурса беше в 5 кръга, които продължиха 14 месеца, едно от задължителните условия беше да се направи поетичен филм. Направих го с Денислав Маринов и Дени Стоянов. А пък стихотворението беше създадено доста преди този филм. Мисля, че вече има 2 години и нещо. Е по истинска история, по нещата, които ми се случваха тогава. И наистина имаше такова дърво. Дърво с некролози сте видели, да, наистина. Да, дърво с некролози, което наистина беше тръгнало да... все едно да изяжда некролозите, така да се увива около тях. И това ми направи много силно впечатление. Какво ви показа там конкуренцията, хората, с които се срещнахте, всички тези автори, с които имахте възможност да се запознаете? Обменихте ли някакъв опит? О, да, аз специално българските автори намерих много нови автори за мен, които вече чета и спознаваме с тях. Най-интересно ми беше обаче да чета поезия, примерно, на африканските поети. Нещо, с което е интересен конкурс е, че има хем автори, които вече имат стихосбирки и са по-професионални и такива, които са любители. Така че можеш да видиш хем професионална световна, да, хем начинаеща световна литература, което е много рядко да го прочетеш. Да, африканските автори ми бяха много интересни, те много си държаха на това, че са африканци, че са от Велик континент, бяха така много... Виждаме кадри от филмът, да, който сте направили по вашето стихотворение. Свирите на флейта, защото сте от музикалното училище, но този череп, каква е неговата роля във филма? Навсякъде сте с него и череп на какво е? Череп на коне това. От един приятел Логи, дето събира черепи. Стихотворението много се говори за смъртта, но аз с него искам да кажа неща за живота повече, отколкото за смъртта. И за да се покаже това ясно. Че тя е навсякъде около нас, затова и вие навсякъде обикаляте с... Да, да. В стихотворението смъртта е влязла в мен, засирила се в мозъка ми и затова няма как да избягам от нея и навсякъде съм с... Нали, има и череп на кон, има и череп на птиче, такъв един много мъничък един от кадрите. Споменахме ние, че сте изцяло творческа личност, че занимавате се и с музика, правите и едни арт-инсталации, за които само след минути ще си поговорим, но как започна всичко с поезията? Кога за първи път започнахте да пишете и така усетихте, че имате това вдъхновение да създавате поезия? Аз винаги съм разказвала истории, откакто се помня. Приспивала съм аз майка ми с приказки за лека нощ. А не вече... обратното. Ами да, тя ме е приспивала, да, но... А пък, откакто почнах да пиша още преди първи клас, почнах да си пиша историите. Вече в четвърти клас, като бях, почнах да ги правя в стихотворна форма, всичко правих в римички. Вече след това римите ми се струват детско нещо, може би точно заради това, че в четвърти клас съм се занимавала с тях и... Искахте да избягате от тях? Да, да. В момента всеки път, като направя рима, гледам да я изтрия.
Подготовката по първата стихосбирка, как преминава? Готови ли сте вече с всичките произведения, които ще сложите вътре? Подготвям. Така, все още... Правите селекцията? Да, правя селекция. Сигурно ще бъдат така доста разнообразни от голям период, от сигурно последните 4 години. Както Мария каза, да преминем към другото ви ампула. Тези арт-инсталации направихте една за 9 май, за Деня на Европа, в Бургас. Да. Какво представляваше тази арт-инсталация? Аз я наричам 3D колаж от висящи предмети. Тя е въвличаща инсталация. Да, ето можете да я видите. Казва се Форма на свобода. И въвличаща е заради това, че хората могат да минат между предметите, да ги разгледат, да ги подушат. Предметите са събрани от мои пътувания и 17 европейски страни. И с инсталацията искам да въвлека хората наистина в това, че имаме много възможности в момента да се изразяваме, да пътуваме и че за да продължаваме да имаме тези възможности, трябва да следим демокрацията да работи. И това може да го правим с нашия избор и с това да гласуваме на 9 юни в европейските избори за Европейски парламент. Така, правяте такава сериозна препратка към нашите зрители за това, че е важно да се гласува на тези евроизбори, но също така да кажем и на нашите зрители, че това не е първата ви инсталация. Предишните, първата е всъщност Прегърнатата природа, втората е Промените сети. Откъде идва тази страст към арт-инсталациите? Аз наистина се виждам като човек на изкуството и обичам да виждам изкуство и да правя изкуство. А пък арт-инсталацията някакси най-много ми подхожда като форма специално за тези послания. Също много харесвам. Това е първата ми форма на свобода, е първата инсталация, която е на закрито. Другите се бяха на открито. Едната в Морската градина, другата в центъра на Бургас. И така много ми харесва, че изкуството се среща с публиката, а не тя да ходи да го търси някъде. Имате свободата да отправяте послание към аудиторията. Да. Към финал... А пък сега ще трябва да си го потърсят в Младежкия международен център до 9 юни. Но там е много готино, така че препоръчвам да се отиде. Към финала на нашия разговор, вие като млад човек казахте, че тази инсталация е продиктувана от това, че сте събрали предмети от 17 страни. Какво видяхте от тези 17 страни и какво е за вас Европа? Само едно свободно преминаване на хора ли? Европа е разнообразие на първо място. Видяла съм много хубави хора, много артистични и отворени за света и искам и в България да виждам повече такива. Навсякъде има всякакви хора, да. Видяла съм хубава природа, въпреки че българската си ми е любима и искам да си я пазя и да творя за нея. Поискали ви се да живеете някъде другаде или си? Не, тук традиционалист. Си ми харесва. Не се чувствам традиционалист, но България си е моето място и си обичам езика и природата българската и няма как да съм другаде. Мога да живея за малко другаде, но ще си се върна тук. Какви са творческите предизвикателства, които сте си отправили към себе си, следващите творчески предизвикателства? Предстои ли още някой голям конкурс, който искате да отведете конкуренцията? Аз никога не си поставям като цел да отведя конкуренцията, така се случва явно. Стихосбирката мисля, че е най-голямото сега творческо предизвикателство. Иначе искам да направя една международна арт-инсталация, която дано да се случи, няма да издавам прекалено. Ами пожелаваме ви успех, вдъхновение във всичко, в което сте се захванали. И е хубаво, защото прославяте България по някакъв начин, както започнахме. Вие сте първият български автор, който е спечелил този конкурс с голяма история, повече от 20 години, мисля, че и доста солидна история, така че поздравления. Благодарим много за този разговор.